Да. Държиш. Можеш и знака да фанеш за някоя снимка. Ако искаш. Може и една със знак. Голяма група. И аз не мога, не знам, мен много ме страх. Чакай, да не тепни кафе в сега надолу. Да минам малко напред там. Че да направим място? Да направим място да се разминаваме. Стой. Къде е било скъсаното и важно? На място са го наставили. Внимайте, че има телчета по старото. А не си набиете пръстите. Русът ли са? Се върна. Ама там не ми харесва какво направихте. Вие не можете ли да продължите напред? Ами ако може да се разминеме някак, сигурно можем. Тук лошо направихме така. Тук и те сега ще влезем. Тук не е чак толкова страшно. Дайте да се разменим хора. Да, хайде. Правим глупост в момента, голяма. Продължете вие нагоре. Моята група да стои статична, те да продължат. Стоиме, Майкъл! Не гледай надолу! Гледай на другия. Първия път е страшно, после няма проблем. Правим, приятна разпътка. Си. Няма. Малко се подпираме с ръчички. Сти. Не, давай спокойно. Не остава много ръка. Няма много, да. Така изглежда тук. Просто няма въжета и малко по-внимателно. Явно са преценили, че вече е по-широко тук. Аз гледам, че водата ми почва с... Дайте да стигнем до премката. Ще го преценим. Да слезем до премката и ще го преценим.